Не заснемам първото истинско видео в канала си и се надявам да го харесате. Знаете, че шопа е доста бъгъв. Мислех си, че има нещо фри в шопа, обаче се оказа, че няма. Сега ще играя с Фанк, защото имам квест. Така, ето ни отново. Ще се върна след малко, когато изпълня квест. И ето ни отново, като изпълнихме квестовете. С много мъка и усилие, но най-сетне успях. Какво ще се падне? Ерер. Това беше за днес, драги зрители, и довиждане от мен.